Ще отделиш ли 2 часа, за да учиш фризьорство на живо, само в 10 вечери, в които ще бъдем заедно? Ще ви обяснявам как да правите различни техники. Ще те уча на дамско постригване, мъжко постригване, боядисване, кичури, баляж, екстеншъни, но трябва да участваш активно, защото тогава ще имаш подарък, ръководство за начинаещи фризьори, и това ще ти струва 59 евро. Като идваш само вечер, когато си свободен или свободна, за 2 часа събираме се, правим тези упражнения върху истински човек, показвам ти, задаваш ми въпроси, аз ти отговарям, показвам го на живо всякакви детайли и по този начин ти получаваш готови техники само за тази цена. Какво ще кажеш? Би ли отделила тези 2 часа само за 10 вечери в живота ти? Нека да започнеш от някъде. Отдавна го искаш, защо не го направиш? Цената е 59 евро, започваме съвсем скоро. Остави си телефона на лично съобщение, лично ще ти се обадя и ще ти кажа кога започваме.